Добър вечер, приятели! Надявам се, че не съм ви оплашил и така изведнъж. Вау! Дойде любимата част от седмицата ми. Всъщност вече не знам. Всъщност вече не знам кога ми е любимото време от седмицата, честно. Дали е по време на предаването в петък, дали е по време на Gaming Nights, дали е по време на този стрим в сряда или по време на извънредните стримове. Много се радвам, че сте тук. Радвам се да ви видя тази вечер. Ще ни бъде много готино. Леко така депресивна музичка, ама просто да се настроиме на малко така по-меланхолични вълни, защото тази вечер ще е малко дарк, в което няма нищо лошо. Мрака и светлината са еднакво важна част от спектъра. Така че не е хубаво да седим прекалено дълго време в светлината и да отричаме мрака и обратното. Трябва да ги изследваме двете и да ги да ги слеем в едно. Разбира се, започнах с тежката езотерика, но няма нищо лошо, да, в тъмнината. Там обикновено се крият нашите страхове, така че тази вечер сме на лов за страхове. Така, хайде да минаваме към мист. Моля, казва Ивал Куин, време е за мизда тази вечер. Обещах ви миналия път, ще се включим малко по-рано. Но днес имаше доста важни неща за правене и буквално преди около половин час се прибрах и трябваше много бързо да си взема душ, да си направя нещо за пиене, да видим дали е достатъчно силно, за да ме вдигне тази вечер, защото след вчерашния купон на Gaming Nights се чувства малко така изморено, приятно изморен, беше невероятно. При първа възможност ще качим и снимки от снощи, за да видите какво чудо беше. Толкова готини хора, толкова много и готини хора усмихнати. Знаете ли, вчера така, може би като че ли за първи път усетиха и доста хора дойдоха при мен и ми казаха, че това е наистина уникално място, на което мога да срещнеш страхотно готини хора. И всъщност много хора се похвалиха с нови приятелства, имаха възможност да разсъкват на игри заедно, да се състезават или просто да си приказват, както ние си приказвахме с много от вас. Между другото, имах една много интересна среща с един младеж, който се казва Христо Георгиев, да, Христо Георгиев, който не знам дали ни гледа в момента, Ицо, ако си тук, дай знак. Христо е един невероятно свеж, емоционален, млад мъж с заряд и с афинитет към стримването от съвсем отскоро. С изненада открих, че той е стримвал всички епизоди на Life is Strange, нещо, което ми се искаше да се случи тук в този стрим. И аз го помолих да врътне тази поредица тук за вас, така че от следващата седмица най-вероятно ще си имаме чисто нов стример. Иначе тази седмица предполагам, че вече сте видели колко интересна е програмата ни за стримовете. Сега ще ви, така ще ви покажа линка. В събота се очертава много интересен ден. Зомби ден! Точно така, в събота ще има много зомбита. Защото от 16 часа ще има стрим на Octavius на H1Z1, а в 21 часа стрим на един много добър мой приятел и неговите аверчета. Той се казва Теди. Теди and the Gang, те ще стримват Daisy, много яко. Вижте програмата, вижте какви други интересни неща сме ви подготвили там. Я да видим кои са изненадите. Ако не сте прочели поста преди малко, ще ви кажа, че първо да благодаря на Мурката за Crazy Machine стрима. След това да ви кажа, че утре ще има от 17.30 Gamescom Blizzard конференция, която ще се предава на живо с коментар от Рошев и Корки. В петък обаче ще бъде голям купон също, защото 19 часа Слави пуска Rocket League. Ще бъде много яко. И от 22 часа това е все време, в което обикновено предаването върви, затова решихме да не ви дистанцираме твърде много от Next TV от Мисти. В 22 часа ще започне стрим на Black Mirror 2, сигурно до сутринта. В събота ви казах вече двете зомби заглавия и в неделя World of Tanks на Celeborn и Burton стрим. Така, какво друго да ви кажа?
Може би сега е вече време да погледне какво се случва в чата. Аз поизпуснах малко от самото начало, тук, докато настроях играта. И Вълкоин, разбира се, звездичко. ПХМК, Весака е тук, Rage Against, Jimmy Bones, Куков, много яко, благодаря ти, Jimmy Bones, приятно гледане и на теб. iTrap Guy казва здравей, Манов е тук, моята друга част, както пее Галя в една песен, човека, който ми помага да сглобявам енциклопедията на квестовете. Страхотен човек, Мусил Мор е тук, здрасти на Гълфи, Ликанус Фор, кога ще стримвате от Gamescom? Утре. Няма да правим наши стримове от там, по-скоро репортажи на нашата страничка nextv.bg. Очаквайте по-късно тази вечер да активираме една нова секция. Нора е вече вече на Gamescom, вече записал материали, прави интервюта, по-късничко ще аплоднем всичко това за вас, така че следете нашия каверидж, покритието на Gamescom. Dark Sinus е тук и Cool Jill. Тази вечер програмата леко ще бъде свичната, аз съм пълен с изненади. Не ми се сърдете, знаете, че по принцип съм много така принципен по отношение на квестовете, но днес просто реших да започна с това, което в момента ми е най-много на сърце. Ще бъдете много, много удивени от това как съм си сменил любимата игра на седмицата. Тя в момента не е Cradle, не че не ми е любима, но накрай да ще обърнем внимание също и в петък, разбира се, че ще довършим. Просто в събота ми се запали една искра по Black Mirror, необяснима, не знам, и този извънреден стрим се получи много, много добре за мен, въпреки че не успяхме да подкараме в OBS първата част, нали, исках да минем отново през първа, втора и трета. Ние започнахме да играем втора част и толкова много така се запалих, защото играта наистина има просто невероятна атмосфера и в момента имам нужда от малко Black Mirror атмосфера, след което ще довършим, разбира се, Миш 4, така че малко ще ги свичнем. Надявам се, че нямате нищо против. Съгласни ли сте? Надявам се, че сте съгласни. Шинона е тук. Нашия Guarding Angel, здравей, Шинона. Благодаря, Григоров, стрима беше наистина прекрасен в събота. Приключихме в 4.20, ако се не лъжа, така ли беше? Уж беше за малко, или се лъже. Толкова бързо минаха тия 4 часа през нощта. Имаме още 7 минутки бърборене до 8.15. Питайте, ако нещо друго имате да питате. Все ми е тая, казва iTrap Guy. Валиси му казва, че иска Black Mirror. Разбира се, ние продължаваме там, където оставихме поредицата далечната 2004 година, когато започнахме да играем Black Mirror в Mist по BBT. Шинона, между другото, в момента прави нещо удивително за мен. Знаете, че следващата седмица се открива голямата световна купа по художествена гимнастика. Наистина ще бъде един огромен шампионат. И заедно с Иляна Раева подготвяме един 6-минутен филм за България. Защото идват много чужденци обикновено и на откриването ще пуснем един невероятен филм. Ще ви го пусна другата седмица. Много яко направен. И Шинона в момента ми помага с превода, за да можем да го адаптираме на английски. Благодаря ти изключително много. Много си помагаме тук в екипа на NextTV, с какво ли не. Шинона, ако имаш нужда нещо, пазар, че това нова, мога да се реванширам, правя много хубав таратор, мога да ти изготвя нещо също. И ако имаш нещо за чистене, събиране на пайжини или преместване на гардероби, съм на среща. Да, ще стримваме King's Quest Chapter 1, разбира се, Валисимо. Повтарям отново, че от другата седмица започват стримове и на Life is Strange въобще. Много се раздвижва Twitch TV канала от тук нататък, докато ние подготвяме завръщането на Next TV в новия сезон. И така, с този увод лека по лека преминаваме към играта. Още 2-3 минутки, само малко да се посъбудя. Време и вие да загасите лампите или да приглушите осветлението. Може да запалите някоя друга свещичка. Навън гледам, че е облачно, така че атмосферата е наистина малко Black Mirror. Ако се появи някаква грамотевична буря, ще бъде много готино, стига да не ни предсака интернета в момента.
Широна казва, че все още не е разцъкал последния епизод на Dreamfall, Chapters също. Ще видим ли The Walking Dead на Telltale? Твърде вероятно е. Влезте в нашия форум, между другото. Докато си говорим, точно преди да стартираме играта, искам, разбира се, да ви напомня за нашата страхотна страничка nextv.bg. Ще ви бъдем много благодарни, ако я посещавате редовно. А това е линка към на форумчето ни, където аз няма възможност да пиша вчера и днес поради ангажиментите покрай Gaming Nights, но моля ви, участвайте в секцията Mist, която ще бъде активна цяла вечер, ще чета мнения на живо. И една много интересна секция, която се появи, Next TV Fan Art, която е супер, супер смешна, даже виждам някакви нови попълнения. Оле-ле, тук е това чудовищно видео на Ачико от 2 август с най-забавните моменти от Мис в Next TV 47. Значи, преди малко го гледах за първи път, искам да ви кажа, че просто се направо се разбих от смях. Даже не си спомням да съм говорил такива глупости в неделя. При Steinway BG и при Evil Queen Вали. Така, охо, има много неща в фен арта, включително и светещия бюст на Ви, много яко. Така, гледам, че тук има фен арт с South Park, въобще много, много, много добре. Благодаря ви, влезте в форума, бъдете активни цяла вечер. Така, вчера излезе Submerged. Явиш ти, верно ли? Супер. Е, сега ще ви приготвя тук, за да погледна какво представляваше играта. Твърде много заглави очакваме тази година. Феновете на Adventure на Questите. О, да! Вау! Submerged! Страхотно, да, страхотно, яко заглавие. После ще ви разкажа за него. Всъщност очаквайте повече информация в първото издание на Next TV. Стига толкова приказки, викам. Така, поема малко глътка въздух. И разбира се, след секундички стартираме играта. След много, много малко. Така, надявам се, че ще ви бъде много готин тази вечер. Така, да видим дали сега играта. Пъка-мъка, не ти игнорирам въпросите, чакай да видя какво си ме питал. Какво става с момичето с рисунките, девойката, която си показва произведенията на Gaming Night? Ами, рисунките вече ги раздаваме и като награди в Gaming Nights. Поканихме я на гости, интервюрахме я и веднага след в началото на новия сезон ще пуснем секция на сайта, от която можете да си поръчвате картини. Здрасти, Роро! Здрасти, Данго! Пием още една глътчица Нескафе и ви приветствам с ох, че готина музика. Направо се побъркам от кеф. Както виждате, инсталирал съм и българския патч. Благодаря на този, който го е превел. Adventures.bg, разбира се, сайта да бог поклон пред вас, приятели. Така че Black Mirror 2 започва. Serial Killer, има промяна в програмата. Мистичен стрим пише името на играта вече, мисля, или не, не знам. Ако не, ще го е добре да се въведе. Така, български език. Я да видим докъде стигнахме миналия път. О, много е як. Само да обърна малко внимание тук на музиката, между другото. Има връзка тук така, темата от първи и втори епизод. Това супер много ме радва, защото музиката от менюто на Black Mirror 1 просто няма как да забравя. Тя е толкова дълбоко в съзнанието ми и в сърцето. И тук горе-долу същата такава дарк тема. Така че настройвате ли се, приятели, вече? Надявам се, че ви е много, много, много готино! Полудях направо. Така, зареждаме сега последния сейф и заедно за ще си припомним какво се случи в миналия епизод. Весака, казах днес на мой риск, днес свичнахме игрите и пъзъла в Миш 4 ще го довършим малко по-късно в предаването днес, просто защото
съм много нетърпелив и се надявам да ме разбират. Просто е така ми се доигра Black Mirror 2 сега. Така. Така че няма да пренебрегнем мист. Зареждаме сейфа. Правиме свери много хуби в момента. Изграждаме ги заедно. Нали си спомните, чрез визуализация, понеже пожелахте сфери, броя до 3, затворете очи. 3, 2, 1, затворете очи. Сега си представете, че от сърцето ви излиза една златна нишка, която се свързва с златните нишки на всички други зрители, които в момента гледат мист тук в Twitch TV. И когато се свързват, те образуват една златна сфера, която се раздува все повече и повече. И ние влизаме вътре в нея. И тя става все по-голяма и по-голяма и по-голяма. Дори по-голяма от планетата Земя. Можете ли да си го представите това, докато сте си затворили очите? Планетата Земя е вътре в нашата златна сфера и ние обливаме с любов, хубаво приятелско чувство, много усмивки, радост и какво по-хубаво това да сме заедно тази вечер. Отваряме, разбира се, очи и вперваме поглед в играта. Black Mirror 2 започва! Благодаря ти, Весака, за разбирането, приятелю. Сега, само да видим какви са ни квестовете в момента и постепенно ще въведа в играта тези вас, които са пропуснали началото миналия път. Добър вечер и на Mastermind. Хаштаг сфера. Добре, де, айде преди да видим какви са тасковете, да си спомним какво се случва тук. Нашия главен герой живее в някакво градче, мисля, че на западния бряг на Съединените щати, едно малко градче. Той работи като чирак в това фото по време на семестриалната си ваканция. В този град живее неговата майка, която обаче има някаква връзка с имението Willow Creek от първата част на Black Mirror и ние все още не знаем каква е тази връзка, разбира се. Много странни неща започват да се случат в града. Запознахме се с едно момиче, което работи в хотела. Тя донесе снимки за проявяване тук в фотото, в което ние работим. И след като се скарахме с собственика на фотото и той ни уволни буквално, ние имаме задача по някакъв начин да се промъкнем, да вземем тези снимки, да ги проявим вътре в лабораторията. Къде са ми субтитрите, българските, или ги няма? Настройки. Игра. А! Верно ли няма субтитри? Come on, man, не! Стига, ме, инсталирах български патч, защо нямам субтитри? Вау! Това не е хубаво. Това изобщо не е хубаво. Графика, звук, субтитри. О, не! Стандартни. Не, защо не излизат? О, не! Ха, какво да правя сега? Не, че не мога да превеждам така, но друго си е с субтитри. Охо, тук има някакви спамърчета се появиха. Не знам какви мерки можем да вземем в момента. О, мага, спам, добре. Така, докато премине спама, ще ви разкажа какво друго трябва да се прави. Ето го тук хотела. Ето тук отзад. Така, какво друго се случи с нашата майка? Нашата майка изгуби съзнание, припадна, удари си главата много зле в къща, в която живее и в момента се намира в болницата, за огромно съжаление, където е в кома. Много-много кофти. Сега даже ще отида на бързичко там, за да ви покажа. След това ще разгледаме аватарите. Защо е припаднал и какво се случва с нея, предстои да разберем малко по-нататък. Между другото, появи си някакъв много странен тъмен субект, който като че ли ни преследва. Той по някакъв начин е преследвал и майка ни, преследва и момичето, за което ви разказах преди малко, което се намира в хотела и очаква да изнесем снимки. Така, да видим какво се случва тук. Огледалото. Така, черното огледало. Мамо, какво става? Мамо!
Будна ли си? Това беше част от моето въображение ли? Не, не. Тя може би е била изключително ужасена от нещо, но от какво? Лошото, приятели, е, че поради някаква причина субтитрите не ми излизат. Which is not good. Ще фермя тук играта. Така, ще фермя играта. Ще инсталирам пача отново. Защото бързината нямах време да го проверя, за огромно съжаление. Къде е моят патч? Така. През това време говорете, питайте нещо. Ще инсталирам сега другия патч. Какво пише? Windows-ът ми не е на български. Това пише в сайта на... Така, след инсталацията, за да виждате субтитрите по диалозите, влезте в настройки на игра, сложете X на показване текста на диалозите. Това го следвах, да. На регионалните настройки в контролния панел избери България. Я да видим. Контрол панел. Regional settings. Къде са regional settings? Хайде да е. Къде сте регионални? Аха, region and language, може би. Така, location, current location. Така, може би не е това current location. Какво казва? Така, Валисимо, какво казва? А и камерата нещо забия. Супер, много яко. Така, би трябвало с регионални настройки. Това изискваше май рестарт. О, супер! Така, regional settings. Дано да ми изисква рестарт. В regional settings какво? Насякъде настроено на български. Добре. Мисля, че всичко е на български. Аз влезем в additional settings. Така, аз мисля, че може би когато съм бил в щатите, нещо съм пипал, нямам идея, не мога да си спомня. Така, Bulgaria, location Bulgaria, keyboards имам Bulgarian. Така, language bar, всичко е наред, administrative. Така, окей, apply, и сега може би трябва да рестартираме. Или може би не. Сега ще пробвам да пусна отново играта. Ако не, пък ще рестартираме. Какво толкова? Имало и по-други и по-такива кофти моменти в мистичния стрим. Плюс това е 2.20.24. Така. Сега ще видим. Надявам се, че играта ще тръгне при вас след броени секунди. Така. Не. Добре, в такъв случай ще рестартираме играта. Надявам се, че няма проблем. Останете там, където сте, и стрима продължава след секунди. След секунди. Не мога, за съжаление, този патч не работи. Защо ми трябваше да го инсталирам този български патч? Трябваше да си остана с оригиналната версия на играта. Не знам как да го деинсталирам. Хубаво си се справях аз с превода в петъка. Ако имате някакви други идеи, как да се справя в момента с ситуацията, давайте, защото времето минава, за съжаление. Много тъпо, че се получава така. Стана, че след много настояване от ваша страна инсталирах българския патч с българския превод, обаче не се появява езика, просто има някакви иероглифи и шрифтове. Влязах в regional settings, смених настройките на български. Милото дете казваше, но не знам за мен ли говори или някой друг, но аз съм в ситуация и ако не я разреша скоро, ще пусна направо мист, но съм се настроил да играем Black Mirror. Сега ще се върнем, изчакайте секунда. Супер! Добре, я ще им кажа, айде! Така, приятели, връщам се след 2 минутки, оправихме нещата, рестартираме машината и живот и здраве, започваме Black Mirror до след 2 минутки.